Тук са множествите, дойдох по-късно, че много тъмно. Днеска е много гадно време, даже почна да валя, ама правя тук един цикъл. Почвам първия сет. Показвам ви и след това вече ви си преценяте какви бройки да правите, колко да почивате. Аз в принцип го правя без почивка, всичките упражнения и така. Айде почваме. Първото ще правим 15 набръния neutral grip. След това правим и тук 15 кофи. Така, след кофите 15 jumping squats. Така, след jumping squats правиме 15 австралийски. И след това правим лицеви. Така. 10 броя. И тази камера. Така, 10 броя тук. И накрая 10 броя лицеви още. Ето така на пейката. Това е цялата тренировка. Правите, ако можете без почивка, едно след друго упражненията. Ако искате спочивате 4 цикъла, аз правя една минута почивка, почвам другия и така. Ай, маняци, лек ден, виждаме се. Ако сте харесали моя клип, абонирайте се за моя канал. И така, пак ще ви пусна, имам още един клип при няколко седмици. Дет ме запука пак дъжда. Ай, чао!